Dobar den. Namiram se v Stara planina na около 800 метра на морска височина и днес ще търся такива гъби, пачи крак и ето такива гъби, манатарки. Приятно гледане ви пожелавам и се насладете на невероятния гъбинг. Започва леко да вали, но това не ни притеснява нас габарите. Мисля, че даже ще разхлади времето и ще се получи много добра разходка. Сега да видим, тук съм на едно любимо място, в една любима гора. След събота и неделя, днес е понеделник, предполага се, че доста хора са минали и ще бъде голямо изпитание да намерим хубави гъби. Най-вероятно са обрали доста от тях, но оп, ето една старичка. Но това няма да ни спре. Опа, тези клони. Има много енергия. Днес ще обиколя цялата гора и се надявам да открия много хубави гъбки. За сега съм намерил един пачи крак и една манатарка. Има доста гъста растителност тук и ще трябва да се провирам през едни места. Ето го и пачия крак, който е сивия пачи крак или сиво-черния, не знам как се води, но уникална гъба, която всъщност мисля, че е рядка, но тази година я има в изобилие. Ето и тук малко по-голямо находище. Но аз не ги събирам, въпреки че са ядливи. Събирам само жълтия пачи крак и манатарка. Вчера брах сърнели, булки, пачи крак и манатарки в средна гора. На около, колко беше, 700 метра, 650, нещо такова. Днес съм на 100 метра, на около 800-850 по-високо. И се надявам гъбите да са малко по-хубави, по-запазени и да ги убия today. Така, сега ще избера откъде точно да мина, защото има супер много храсталаци. Току-що открих три невероятни манатарки. Ето едната, най-голямата, само да видим дали става нещо от нея. Горе-долу е здравичка. Ето тук има едно бебе до нея, което е проядено от охлювите, но всъщност е много добра, първокачествена. Сега ще ви покажа третата, която трябва да е най-хубава от всичките. Ето я и нея. Бебче, страхотно, първокачествено. Взимаме го. Така. Хубаво ги почистваме да нямат кал, за да не ни цапат останалите гъбки в кошницата. И продължаваме напред. До тук има 4 манатарки, един пачи крак. Има супер много бисерни гъби. Ето тук, тук. Ето там имаш още 2. Но тях не ги събирам. Ядливи са, но не са толкова качествени, колкото манатарката и пачия крак. Ще проверим още малко. Явно имало габари и тук. Ето, вижте как се обръщали гъбките. Затова ще сменя малко посоката. Слиза малко по-надолу в дарето. Не знам дали се личи, но тук е доста стръмно. Ето тук може би. Така е добре.
и ще вървя по дерето. Наклона е наистина стабилен. Голям наклон. Така. Да видим. Опа, ето там има нещо. Само да видя. Манатарка ли е? Не. Прилича много, но не е нашата манатарка. Но ето един пачи кръг. Опа, не един. Ами цели. 1, 2, 3. Мисля, че са 4. Освен ако няма още някъде, защото те са такива. Крият се. И така. Сега ще ги набера тук набързо. И продължаваме след малко. Така. Вървях около 5 минути и не се случи нищо интересно, но точно сега попаднах на страхотно находище от пачи кръг. Тук има изключително много бройки. Има едно поточе, сега ще ви го покажа. Ето така. Точно тук, на това място, до потока, е пълно с гъбите. Пачи кръг. Ето, сега ще ви покажа и тук. Вижте колко много има. Под листата също има. Ето тук. Ето тази страна има. Предполагам, че и някъде наоколо. Ето там в далечината, ако виждате. Просто е пълно навсякъде. Сега ще се опитам набързо да ги убера. И продължаваме напред. Ще се спусна малко по-надолу в дерето, където предполагам, че ще открия и такова находище с манатарки. Гъбата пачи крак е невероятна. От нея обичам да си правя тинктура. Само да видя, тук някъде имаш още една. Ето ги следващите. Започвам да ги обирам. Доста гъби има тая година. Доста гъби пачи крак. Всеки ден намирам изключително много в Средна гора, в Стара планина, навсякъде са. Годината на пачия крак. Изключително много. Навсякъде са. Всяка година в тази гора намирам супер малко, но пък тази година има страхотно изобилие. Така. Тук ги пообрах. Е, сега ще взема една от тук. По-нагоре не виждам да има. За сега. Ето вижте колко много за отрицателно време. И е, тук има още една. Взимам я и нея. Да, но те продължават да се появяват още и още. Опа, ето тук има. Изключително много, както ви казвам, навсякъде са, навсякъде. Просто тази година, който е бил в гората за гъбки, със сигурност е останал доволен. Края на юни и е страхотно. Сезонът е първа започва, така че до декември месец се надявам да береме гъбки. До след малко. Опа! В гората е невероятно. Пълно е с гъбки, ето. Още пачи крак намирам току-що. Супер много. Днес ще ги убием. Тук се порасна сигурно десетина на едно местенце. Наклон е супер голям. Бук. И е невероятно хладно и спокойно. Е, там долу е реката, не знам дали се вижда. Опа! Пак се опитва да завали. Но и да завали. Гората ще ме предпази. Ето още ме пачи крак. Така. Сега отивам малко за манатарки да видя там дали има на местенце.
И сега вече пристигнах на едно доста интересно място, където излизат предимно хубави манатарки. Ето тези двете, например, са една до друга, на половин метър горе-долу. Там виждам още една невероятна, ето вижте ги. Просто страхотни. Първокачествени манатарки. Ето тук още една. Най-много съм намирал до 9 на едно място. Така. Сега ще огледам внимателно, защото се сливат с обстановката и е много трудно да бъдат забелязани. Изключителен наклон. Доста изморително, но не се предаваме. Изключително качествени гъби открих току-що. Ето я. Едната. Ей, това не знам какво е, магия де. Е, падна. Ето едната. Перфектна. Ето и другата. Току-що открих. Много уморително, но има много енергия. Ето, перфектна. Сега ще огледам. Тук влизам в една част, където има изключително много манатарки. Надявам се и днес да имам късмет да ги открия. Ето как изглежда. Бук. Единствено и само букови дървета. Млади и по-възрастни. Има така известно разстояние между тях, не е толкова гъсто. И явно е доста подходящо за манатарките. Сенчесто място, което предполагам, че ги запазва по-добре, като не са огрявани от слънцето. И така, продължавам. Приключих се с гъбинга за днес. Успях да открия за един час. Ето такива красавици, не знам колко са. И ето такива красавци. Много съм доволен. Времето започва леко да се влошава, виждате колко облаци има. Ето ги гъбките за днес. Има около 3 кг. Невероятна разходка се получи. Пълно е с мухи, за съжаление. Ето вижте колко съм много. И така, скоро пак ще отида. Надявам се да има и по-нависоко. Бебе. И така, до следващия път.